Няма никакво значение какво предлагаш. Винаги може да правиш студени обаждания. В смисъл, до вчера предлагах маркетинг услуги, днеска вече предлагам хамалски услуги и принципа на работа е абсолютно същия. В смисъл, звъна на хората, звъна студени обаждания и си предлагам услугите. Като единствената малка разлика е, че за маркетинг услугите аз трябваше да звъна на бизнеси. За хамалските услуги спокойно мога да звъна на частни лица, както и на бизнеси. Понякога са меш, ти звъниш на едно, намираш друго. И хората са супер отзивчи. В смисъл, казват ти, ще си запиша номера, за другия месец може да имам нужда. И не знам дали се сетят за мен. В смисъл, абсолютно никаква представа си нямам. Но във всеки случай в мой плюс те да знаят, че аз съществувам и примерно да им се обадя пак след месец и да им напомня за себе си, отколкото да не направя абсолютно нищо и тези хора да не знаят, че аз съществувам. И все пак да го кажа, ако имате нужда от хамалски услуги в района на Пловдив, може да свържете с мен.